още 3 доволни котки. И тук им сложихме гранули. Те вода и там имат в другия край на блока. Като гледам тази котка си използва гранулите за масаж, гледай как Да. е кръка. И да, ето. 3 доволни котки. Вижте тези бебета как ядат. В първа част ги нахранихме, тъй че виж ги, какви са сладки. Нахранихме ги. Преди малко ви показахме как ги таковахме. Влезте в моя канал, ще видите първа част. Чао! Току-що не момичета, една жена нахрани котките. Те бяха 4, ма сега ги няма. Ето и браво на жената. Сега ядат. Има и вода. Сега хора, моите приятелки сложиха ето палчи и гранули има. Ще слагаш ли вода? Аз служих. И сложихме вода, млъкни. И сложихме вода и храна. Така че това не беше това. Чао!